Добро утро или добър ден, или добър вечер. В момента е 6:30 минава, може би по-скоро към 7 часа вечерта. Тъй като последните дни имах доста работа, някакви други ангажименти, така ли не успях да снимам много, но в интерес на истината адски много рязане, пилене, няма кой знае какво като прогрес, но един апдейт искам да направя към днешна дата като цяло. Задния мост е свален. Днеска съм решил да пробвам да махна тампоните. Тампоните са в такова състояние. Тук се опитах да го разпробия. Между другото с бургия съм гледал, че се маха. Не стана. По-скоро щупих бургията вътре. Взел съм си картача. Гледал съм как с подобно на картач ги избиват, така че ще пробвам с него, дали не стане по-лесно, тъй като ето го самия тампон и тук мога да се види. Трябва да се избие. Даже и тук мога да се види където съм пробвал. Както и другия, той буквално е сраснал от ръжда със самия ресор. Но да, така изглежда моста. Иначе по отношение на колата как изглежда. Скоростния лоз основата е готова, в смисъл не е монтиран, но ето как изглежда основата. Не съм се старал по отношение на заварките, тъй като идеята е, че ще има мокет, така че най-вероятно това не би трябвало да се вижда. Да не говорим, че отгоре има една капачка, която стои, така че не би трябвало, но да, крайни резултати е това на скоростния лоз. Тук е подготвено за кърпене. Какво се случва обаче отзад? Отзад положението е трагично. И тъй като е трагично, смятах, струвах, но реално няма как да изграда нова колонка. Защото тук не се вижда хубаво. Ще мина от другата страна. Или дори да изградя, тя няма да е... Значи тук, това нещо, където е кабела, всъщност трябва да има парче желязо, трябва да е цяла, това не е колонка, това е гредичка. Тя цялата греда е прогнила и липсва, беше запечатана отгоре с едни ламарини. Изглеждаше сякаш греда има, в същото време греда няма. Оттам е положението е същото. Даже тук. Да, всъщност може да се види. Аз като махнах ламарината от тук и всъщност лъсна тази огромна дупка. Тук имаше ламарина, буквално положението е трагично. Същата съдба е и другата колонка има. И поради тази причина много са скъпи тия, не колонка, гредичка. Много са скъпи тия греди, 330 евро едната. Но за съжаление нямам друг избор, тъй като и тук тая част бях взел. Само идеята беше само тук да подменя, тъй като визуално изглеждаше окей. Ови, обаче истината не е точно така, след като махнах парчетата, които бяха заварявали отгоре, както може да се види и тук. Същата градичка и тази. Ето и тук са сложени ето тези парчета ламарина отгоре и буквално крият, че всъщност вътре града буквално все едно няма. Тук може да се види как е прогнила. Тук също, ето тук. И поради тази причина поръчах нови греди плюс нови ламарини. Нови ламарини. Ще рече ето тук тази цялата ламарина плюс тук тази цялата ламарина също. Единствено тази ламарина голямата не съм я поръчвал, тъй като идеята ми е нея да я спася, само е там ще изкърпя. Няма да е само там, има и на други места, но основно имаше вариант целият багажник да поръчам, без гредите, без тези две греди, обаче беше, мисля, 600 евро плюс гредите, които са 600 и няколко евро също, станаха 2000 евро. Плюс ламарините, които са около 100 и няколко евро. Цифрата набъбна драстично.
И поради тази причина реших само гредите да поръчам. Плюс двете ламарини, плюс тук мисля, че това също дано съм го оцелил. Ето това нещо, дано съм го оцелил и него да съм го поръчал. Правилната греда. И някъде плюс двата тампона. И сметката излиза някъде около 950 евро, мисля, че беше нещо от сорта. Много скъпо, но мисля, че просто без него няма как тук да се случат нещата. Не е нещо, което... Това все пак е основна част от купето и поради тази причина прецених, че трябва да се поръчат. Няма как просто да ги възстановя. Буквално са в трагично състояние. Даже може да се види все пак. Това е греда, която ресора държи ресора, а тя е в просто окаяно състояние. Бяха просто замаскирани отгоре. Така че това е към днешна дата апдейта. Сега ще се опитам да прорежа още малко от тук. Да видя какво е положението. Защото към... Може би се надявам, че до другата седмица вече гредите ще са тук. И ще трябва да почна да ги напасвам. Свалил съм си размери от интернет спрямо отзад как трябва да са гредите. Надявам се да ги оцеля. Ще се опитам максимално тук да спазя. Ще ги свалям една по една, тъй като да мога да им оцеля наклоните и положението на гредите спрямо височина, наклони на ламарини и така нататък. Така че тази ламарина там ще се опитам да извада гредата максимално по най-чистия начин, за да мога да остане ламарината, която да ми подведе реално къде точно трябва да пасне самата гредичка. Тъй като тя е с S-образна, един път е S-образна форма, отделно е с изнесена в ляво или вдясно съответно. То не е просто една права греда. Така че за да мога да спазя всичките наклони, ще трябва да внимавам доста. А с кални какво стана? Тук го изпилих и понеже знам, че няма да го довърша в момента, исках просто да видя какво е състоянието отдолу, така че съм го намазал с ръждопреобразовател. Затова изглежда така. Но ето тук е изгнилото, тук от тази страна, тепърва. Това нещо ще се коригира и ще се прави. Още не съм го измислил как, аз или ще търся помощ. Но определено тук тази цялата част. Това нещо даже не съм го и пилил, това е... Ето тук върви парче, надолу ново парче е слагано. Така че това нещо буквално ще го изхвърля, ще сложи ново парче, даже което ще бъде така до тук. Това нещо искам да спазя като наклон и като ъгъл, както и ето тук този. Не знам как ще го постигна, тъй като трябва да направя две ламарини. Тази отвътре не е проблем, тази отвътре реално е подкалник. Както и ето тук, това нещо ще го изграда, наново го махнах, плюс тази част, плюс тази. Да кажем, че подкалника не ме притеснява, там няма прави форми, няма да се вижда, не е проблем. Въпросът е да е третирано там за ръжда и кал и вода. Но проблем е с видимата част и тук не знам дали ще успея да спря, но ще си покажа. Така, на теория изглежда по-добре, отколкото на практика, но с картача и шилото, може би картача ми е много слаб, това се опитвам да направя и не се постига много, но пак е нещо. Тук сега умишлено съм го сложил тук леко да отвори и сега ще се опитам с чука да видя дали ще мръдне, докато от другата страна буквално е като заварено. Направо е станало част от ресора. Тук може да се види, тръгна да се отлепва. Но със сигурност ще трябва и другия да го... Преди това го разпробих. Ето тук си личи където съм го разпробивал с бургия, за да има място къде да мога да отлепа на самия тампон желязната част от самия ресор. Сега ще се опитам да видя с чука дали ще има някакъв ефект.
Ефект има, но определено очаквах други резултати. Ще трябва да взема по-голяма бургия. Имам мисля, че 12 ми най-голямата. И просто ще разпробия допълнително тампона, както и другия. И иначе видимо отвори, но за съжаление буквално не помръдва. Така че определено е ефект с картач, но или моя е много слаб, или това, което съм гледал, много по-лесно се случва по клипчета, отколкото в реално. Когато се прилага реално. Но да, имам решение на проблема. Поръчал съм между другото 2 нови тампона, така или иначе. За тук и за от другата страна, а пък за отзад тампони имам новите, са сменени. Но да, ще трябва да го разпробия и допълнително. Нов ден. Вече имам по-голяма бургия, съм си взел. Ще се опитам да извадя тампоните. И след това взел съм тези 2 профила. Идеята е, че трябва да повдигна, искам още да повдигна колата. Обаче искам да я повдигна равномерно и от двете страни, успоредно. И искам да я повдигна някъде, може би, ето тук, както и от другата страна. Идеята е да я нивелирам, тъй като поръчах новите греди и преди да почна да ги махам, искам да е добре нивелирана колата с цел да мога да замеря хубаво гредите, успоредни ли са, нивелирани ли са, отзад двете една спрямо друга. И поради тази причина ще правя някаква такава конструкция, с която да мога да дигна и да подпра равномерно колата, понеже тук има лек наклон. Всъщност, тук идва проблема. Ще се опитам да повдигна от тази страна, но ще видим, първо трябва да направя стойката, но тъй като имам в момента 1 час, ще се опитам да извадя тампоните с бургията, да ги разпробия и после като се върна вече ще хвана да се опитам да направя стойката за колата. И днеска всъщност целта е, ако успея да я нивелирам, ще е супер. Преди да продължа каквото и да било по-напред, взех тук още някакви неща. За закрепване на скоростния лъст съм взел от Lidl на Parkside едно нещо, което отдавна си канех да го взема, да го купя. То е всъщност, ще покажа как изглежда. Идеята е да не заваряваш гайки. И с ето това всъщност нитоваш гайки. Не съм работил с такова нещо, така че тепърва ще видя как работи. Не очаквам чудеса, но хубавото е, че гайките са все пак никелирани, така че една идея по-добре от заварки на гайки. А да не говорим, че тук дори ще ми е много трудно да заваря гайка. Пък идеята ми е тук, на тия места, да нитувам 4 такива и това нещо директно ще стане без допълнителни каквито и да било манипулации. Но да видя първо дали ще излезнат тампоните. Това е интересната част. Значи толкова здрави тампони през живота си не съм виждал. Разпроби ги и извъртях с бургията около тях. Успях да махна гумената част, както и центъра. Това е центъра. Буквално болта е толкова ръждяса вътре, че не мога да се извади. А пък в интерес на истината толкова здрав тампон през живота си не съм виждал. Са изключително трудно дори да го разпробиеш. А това е тампон на 50 плюс 54 години. Даже ето тази не се изкъса. Ето как го разпробих. Около центъра. И се остана само да избия желязната част. Поръчал съм нови тампони плюс нови греди, така че надявам се да са окей, да няма проблем и да стана точно. Така или иначе
Задния мост първо ще се ревизира, но просто исках да изкарам тампоните, да съм сигурен, че съм го подготвил. Евентуално, ако се наложи нещо, да меря последствие, докато монтирам гредите. Сега ще видя да ги избия и след това ще трябва вътре да се почисти хубаво. Ето как изглежда след като ги извадих. Всъщност това са. Това е външната част на тампона. Това беше вътрешната част. Така е, вижте. Обикновено. Така, до тук добре. Тампоните съм ги извадил, сега ще почистя малко тук. И се захващам за ето тази част. Тук да се опитам да направя отдолу града, която да повдигна още колата малко още напред и да се опитам да нивелирам. Ето каква ми е идеята. Нищо такова ще бъде. От тук и от тук. И сега тепърва ще видя как ще я повдигна. От едната страна ще го заваря и след това ще меря за от другата страна. Последствие, като тук трябва идеята ми, искам да спазя правите ъгли, за да може наистина да легне право колата.